Роженски хан се намира на 6 км от град Мелник и на 1 км от Роженски манастир. Нас не познават много туристи и гости, защото сме на пазар от 1990 година. В нашето заведение посрещаме гости от България и от чужбина. Също правиме и семейни тържества, като рождени дни, венчавки, кръщенки. Какво да ви кажа? Няма какво да ви кажа. Какво предлагате? Предлагаме българска национална кухня. Започваме от домашните салати, домашното сирене, домашния кашкавал. Правиме домашни чорби, селски чорби. Правиме също готвени ястия. Стремиме се към домашната кухня. Десерти, стари десерти, домашен хляб, като е известният нашия хляб, дето само ние го правиме тук и е много вкусен. И имаме винарна на 50 метра от нас, която е много добре обзаведена с 5 вида вино, плюс едно бяло вино, дето предлагаме. Ракиите се купуват вече от пазара, не може с домашни ракии, не може да предлагаме. Това е. Предлагаме домашен чай. Друго, мисля, че това е общо за всичко това нещо.